Колко калории са нужни на органите ни на ден, за да функционират нормално? За средностатистически човек. Черен дроб 200 килокалории. Мозъка 240 килокалории, може и повече, зависи от умствената дейност. Сърцето 400 килокалории, бъбриците 400 килокалории и белия дроб около 200 килокалории, но може и повече. И органите ни формират само 7% от телесната ни маса. Но освен органите ни, ние имаме и мускулна маса. Мускулната маса изисква 13 килокалории на килограм телесно тегло. Тоест, ако примерно за една година сме качили 5 кг мускулна маса, с 65 килокалории нашия базов метаболизъм ще е по-бърз. Мазнините също изискват определено количество енергия, 4,5 килокалории на килограм телесно тегло. Ние все пак не може да се изчистиме до 0% подкожни мазнини и те участват в нашия общ базов метаболизъм. И следващия път човек, който е седнал на 1000 килокалории, да се замисли колко много си вреди с тези 1000 килокалории, а не си помага. Ние трябва да имаме лек дефицит при отслабване и да се фокусираме върху другата част на метаболизма ни, върху нетренировъчната ни активност, върху тренировъчната ни активност и върху термичния ефект на храната. И да имаме малък дефицит и малко търпение и всичко ще си дойде на място.